Не е вярно, че не знаете да рисувате. Къде сте? Щом усетите, че идвам, тичате. Оня, старецът иде, иде! И се хващате за молива. Искате да ме надхитрите. Аз ви го казвам. Ако не работите, загубени сте. Работете. Иначе смъртта ще ви завари такива, каквито сте. И все едно, че не сте се раждали. Защото борбата на този свят не е толкова да се нахраним, а да не умрем. Рисувайте, рисувайте, докато се превърнете в рисунка. Злият не бива да се захваща с нашия опасен занаят, както на лошия не бива да се дава нож. Ние българите смятаме, че геният трябва да е мрачен, трябва да е недостъпен, трябва да е някъде. А когато е малко, не малко, когато е много нежен и много вика, той не може, той геният трябва да е високомерен. Според мен той въобще не се интересувал как гледат на него хората. Големите личности нямат нужда от голяма показност, те нямат нужда от демонстрация или от хора, които да ги тупат по рамото. Те просто се интересуват от това, което правят и си върват по пътя и това е. В сравнение с Бешков, аз съм малко по-щастлив човек. И Бешков винаги е между, на границата между тъгата и радостта. Той носеше кръста си. В тая усмивка негова, която беше станала известна в много случаи, която показваше многото зъби, както аз смятах, тая усмивка се съсредоточаваше едновременно и радостта, и доброто, и цялата мъка на човечеството, която като че ли той се нае да носи на гърба си. Това е филм за едно момче от Плевенско, родено в началото на 20 век, за неговите мечти, съмнения и прозрения. Роден съм в село Долни Дъбник, западно от Плевен. Пето и последно дете на баща си. Нечакан от никого в семейството ми. Сборище от различни характери и възрасти. Интелигенти и неграмотни. Мистици и отчаяни материалисти. Добри лели, зли снахи и ожесточени зълви, пиячи и въздържатели, безбожници, черковни псалмопевци. Домът ни е здрав, без болести и смърт. Тук всеки бива наказван или наказва някого. Хора, добитък и плодородие са сякаш във властта на могъща чужда воля, на някое лудо въображение, което обърква или оправя всичко. Виждам себе си. Малкият Илия расте между коленете и полите на хора и с краката на добитък. Той затъва из буйните ниви,
плаче и псува като възрастен и често го намират заспал от умора под звездите, напълзян от боболечки и накълван от птици. През 1919 година Илия Бешков напуска родното си село и пристига в София да учи право. 2 години по-късно той записва живопис в Художествената академия. По това време, ако се вярва на пощенските картички, столицата на тежко катастрофиралата във войната България изглеждала така. Всъщност, през 19-та София била доста объркан град. С току-що седнал на трона голобрат цар и с министър-председател селския лидер Александър Стамбулийски. Хората с малки глави и големи тела вече бяха родени, отраснали и управляваха държавата. Управляваха е както можеха. Алековият бай Ганьо кръстосваше с алчни очи цялата страна. С пястраганен кълпак, с полицейска куртка, с редингот, с министерски цилиндър, с редакторско перо и бердана. В бирариите певачките пееха патриотични песни, в участъците плачеха бити гласоподаватели. През 1925 година, след атентата в църквата Света Неделя, Илия Бешков е арестуван заради карикатурите си срещу режима и се разминава на косъм със смъртта. Министерство на вътрешните работи и народното здраве. Дирекция на полицията. Студента от Художествената академия Илия Бешков да се постави под полицейски надзор. Разпоредил началник на политически отдел. Заедно с много други земеделски активисти Бешков престоява няколко месеца в мазетата на плевенската полиция. Този арест преобръща неговия свят. Събрани сме в едно подземие, много мъже наблъскани един до друг. И като не можем да си помогнем, не се и гледаме. Не знаем дали ще останем живи и всеки спомен за другия до теб е излишен. Чувстваме само неспокойното си дишане и далечния дъх на нощта. Когато излязох от затвора, на първия ъгъл ме чакаше мама. Тя дебнеше да не се загуби това, което бе родила. Илия се появи в моя живот на улица Бачо Киро 2, където беше печатницата на вестник Плавне. Баща ми беше директор и главен редактор на Плавне и той доведе Илия вкъщи. Ангажиментът му, доколкото разбирах аз от това тогава, към баща ми и към вестника, беше всеки ден да прави по една карикатура. Аз не ходех още на училище, значи съм била на 6 или 5. Това е Илия и това съм аз, на входа на Ариана. И вечно гледах да се промъкна в стаята при Илия, да го гледам как рисува. Понеже много го харесвах. Дори веднъж той ме попита: а защо ме обичаш, защо ме харесваш? Аз казах, защото си красив. Той беше моята първа любов. Абсолютна любов, както дете може да обича някого. Аз го обожавам. Моят свят обитаваше всички кръчми на София. Там бяха и ония незрачни типове, които се радваха на многостранния ни талант, а после грижливо отбелязваха кой от нас да бъде застрелян, осъден или арестуван. По-добре познавахме участъците и затворите, отколкото домовете си. А в църква се събирахме полуопечелени, полупияни, когато трябваше да погребем някого. Донасям ви, господин началник, по задачата да се проверят и установят връзките на лицето Илия Бешков. Той е женен за прогимназиалната учителка Анастасия Попова. Има 2 деца. До спирането на вестник Пладне е работил там. Материалните му средства са скромни. Има големи връзки с много чужди легации.
Няма данни да им е бил в услуга. Следан от полицията и удумван от властите, през 1938 година Бешков прави първата си и единствена самостоятелна изложба приживе. Язвителният хумор му създава главоболие, но той не може да остави перото. А когато го държи, не може да си забрани да се надсмива над всичко. В карикатурите си Бешков създава един свят наопаки, в който силните на деня са персонажи от призрачен фарс. Градът, в който художникът се събужда сутрин, не е неговия град. Хората, които го заобикалят, са от друг свят, не от света, в който Илия Бешков живее. Ние сме обсипани с цветя. Убили сме им живота, за да свидетелстват за нашето безсмъртие. Шумно сядаме около масите, ядене, вино и думи. Измежду цветята две очи се въртят срещу твоите. Устата мляскат шумно, някои ядат скромно, но именно тия скромните ядат два пъти повече. Докато насищането усмири всички органи. Аз много мисля за Дон Кихот. Той си няма нищо. Санчо е този, който носи торбите и яденето. Дон Кихот не яде. Това е. Човек, ако бъде себе си, бъде искрен, откровен и устоява това, което прави и мисли, другите просто го изяждат и го прегазват. И много мраза някой да ме пита и сега какво е това. Ужасно. Просто си говориме на различни езици. Няма нужда да си говоря. Искам да бъда себе си, не някой друг, не искам да подражавам на никой. Искам да направя нещо, което само аз го мога и то да не може никой да се копира. Често пъти хората заприличват повече на нещо друго, отколкото на себе си. На какво приличаме ние наистина в нашия живот? Кое може да ме зарадва ли? Ми много неща могат да ме зарадват. От един хубав слънчев лъч до нещо съвсем незабележимо. Да, имам любима част от човешкото тяло и това са очите и ръцете. Винаги като видя ръка и си мисля как искам да имам подобна, да си с мен известно време, да си държа, да разгледам, след това ще я върна. Той ми каза нещо, което ме изуми, което и до ден днешен нямам точно обяснение. За да можеш да направиш карикатура на някого, трябва първо да го възлюбиш. Един път ми каза и още нещо, че на света всеки момент съществуват не повече от 300 истински човеци. И той е един от тях. Мъдрият човек съзнава ограниченията на живота и свободата на духа. Приема едното и брани другото. Хората обикновено пеят за свобода, но малцина пеят като свободни. Изригваха рисоните, изригваха, защото те са в него. Така се вживяваше, така се радваше, че аз като едно малко детенце баламурче,
привлечен от рисунката му, отидам към него да отговоря на усмивката. И приближавайки, разбирах, че той се усмихва не на мен, а на друго детенце, което рисува там. Заварим един следобед, че нещо не работи в 3 часа следобед. Вика, нямаш ли работа? Не е учен, аз съм учен. И аз се подлъгах и казах тая глупост, че викам аз в час ги научавам. Вика, как час? И втори гаф, думата лесно. Дума, която го вбесява, леснината. Той казва, ми тогава прави нещо трудно, чукай клинци. Вика, слушай бе, вика, аз най-лесното нещо ми беше да свира, да говоря, да играя, да танцувам. Избрах най-трудното рисуването. И сам не мога да разбера откъде ми идваше куражът. Чаках да ме приберат някоя нощ, а пусках нелегално карикатури и рисунки против Борис Трети и Цанков. Кобургът се научил, изпрати един от своите доверени хора да ме предупреди да си ги изтегля. Но как да ги изтегля, когато не знаех къде са и у кого са? Те пътуваха от къща на къща. Не му беше по вкуса, царе. Цар. Думата цар, според мен, го дразнеше много. Аз сметам, че той си беше върл републиканец, без да го афишира политически. По това време Илия беше един веселяк. Нещо, което в последствие като че ли се стопи. И цялата тази радост и свежест в погледа му към живота, като че ли се стопиха в последствие и се превърнаха в едно море от някакво особено страдание. Злите внуци на бай Ганю бродеха из народните синове с бичове и нагани. Те не виждаха нито ужаса, който причиняваха, нито красотата, която озаряваше мъчениците. Родината от болка не познаваше вече децата си. Главата й се люшкаше насам-натам, като безпаметна родилка. По това време художникът е на 40 години. Лудостта, която обхваща планетата, го плаши. Войната превръща света в пепелище. През 1943 година бомбите започват да падат и над София. 1944 пренася казармения комунизъм по сталински образец в България. Братът на Илия Бешков е осъден на смърт от Народния съд като министър и депутат в последното народно събрание. Да се мисли различно в тия времена се е смятало за престъпление. Ние бавно отвикваме да бъдем умни. Всеки от страх се отдръпнал дълбоко в себе си и тайно се е възлюбил. Привързахме се към собствената си немощ, както родителите към недъгавото си дете. Тази наша отделност ни поглъща
и заглушава като бурен. Да, ние сме отделни като камъните, по-безответни от тях и като тях тежко и дълбоко обидени. Бешков преживява тежко враждебността на новата власт към хората на изкуството. За всяка стъпка на художника, за всяка негова дума се донася в Държавна сигурност. Карикатурите му грижливо се изрязват и се събират в досието. Същото това досие е започнато през 23-та година. Донася агент ДИП относно характеристика на Илия Бешков. Другарю началник, Бешков е много хитър и коварен враг. Въпреки опитите му да се замаскира, известно е лошото му отношение към мероприятията на партията и към БЗНС. Въпреки непрестанните грижи да бъде спечелен, Бешков не се освободил от колебанието и дволичието. Ако имаше здрава идейна основа, можеше да се направи необходимото той да стане един от световните карикатуристи. Нужно е непрестанно да му се говори и да му се оказва влияние. Взаимната подозрителност между художника и властта расте. Почестите, ордените, професорската титла се редуват с унизителни подканяния да прави карикатури срещу западната демокрация. В тези мрачни дни те са единствено възможните. И Бешков ги прави. Съюзът на художниците в България организира трудов ден с участието на членовете на Съюза и студентите от Художествената академия за разчистване развалините на бомбардираното градско казино, където ще се построи галерия за общи и частни изложби. Аз загубих своята смелост. Вече не си знам ни враговете, ни приятелите. Загубих най-важното човешко достояние – упованието в другия. Опората под нозете си. Порано беше друго. Знаех, че враг ми е царят и не го щадях. Но зад себе си имах приятели, в които вярвах. Те ми разнасяха карикатурите, криеха ги, смееха се на остроумието ми. Да знаете, ще взема да напусна академията. Хаповете, които изгълтах нея, ми стигат, за повече нямам сили. Това му е слабостта на нашето общество в момента. А и преди това е било. И мен това ме дразни, че не се променят тия работи. Защото не може общество, което не уважава истинските си хора, ценните, по-силните, по-умните, по-интелигентните, няма как да се развива просто. То седи и се задълбава и стигаме до тази приказка с казана. Дето всеки тегли другия. И за съжаление точно това се получава. И мене това ме дразни, затова казвам, че на този етап не се виждам тук, просто в рамките на това общество, което ни се изграждаме. Всеки ден се сблъскам с някакви неща, но си казвам, о, това не е за мене. По-добре да си с това, което имам, което притежавам, да си направя нещата, които ме вълнуват и с друго да не се занимавам на този етап. Искам да си върна видението за един народ с празник в душата, споминък в ръцете и смирение в сърцето. Ах, тези такани кърпи с госби и селски хлябове, те с почернели ръце и просветление в очите. Той достолепие още ми е в сънищата. Аз ще го видя и усете отвъд прахоляка, отвъд буренака и кокошите пера, из храмовете притвори. Ще го призова с две ръце въз небето. То ще ме чуе и ще се смили над мен грешния.
Той казва, аз не знам какъв съм, но едно знам, че човекът има предназначение. Като гвоздия. Знаете ли къде отива гвоздия, който не иска да крепи котела, а търси изява, иска да го видят? Забива се право в краката на Христа. Той се запретва ръкавите, а беше много отслабнал, и изиграва с ръцете си краката на разпятието на Исус Христос. Там отишъл гвоздия, който не иска да върши работа, иска да го видят. Разместил е тия нежни кости, над които природата е работил с стотици, с хилядолетия, само да го видят. Представям си как копае гроб. Дълъг 1,75, по-тесничък, понеже съм тънък, няма друг. Аз трябва да се погрижа за себе си. Мама ми прави знак да не се страхувам. Милата, тя мисли, че съм още в утробата й, добре защитен. Той си науми да умре. Той много често го повтаря. И в болницата, аз не съм ходила при него в болницата, но всички, които ходи и после се виждахме с тях, от приятели и проче казаха, и той си е, и Сашо го знае. Той беше казал, аз в петък ще умра. И умрява в петък. Четвърти януари 58 година. Постановление за закриване на наблюдателно досие на Илия Бешков. На 23 януари 58 година професор Илия Бешков почина, за което е поместено съобщение в таз утрешния печат, поради което постанових досие номер 11-284 на Илия Бешков Дунов да бъде закрито и материалите да се снемат в архив. Разузнавач Иванов. Виждам множество. Събратки, пъстри престилки и бели ризи. Едно стъклено копче на яка. Поприкована на кръст ръка се улива восък от запалена вощеница. Няма юродиви и мистични праведници. Тоя народ е жизнелюбив. Под свое небе, на земята си, край гробовете на своите отци. Деца държат майките си за сукманите. Всички се държат един за друг, за да не се разгубят в пустинята на битието. Защото разгубването е голямо нещастие. Момчето, което избра да се превърне в рисунка, се е заканвал да не напуска нашия грешен и объркан свят след смъртта си. Да ни наблюдава с присмехулния си, всичко виждащ поглед и нощем да оправя това, което ние през деня сме упали.